Здравейте, в днешното видео няма да снимаме този трамвай отпред, а ще снимаме този. Идеална седалка. Няма да. Трам карачи. Добре. Там управлението. Фокусирай от него. Ето, релсичките. Я да отворим. Нищо, че... Да, видях го и аз. Окей. Да, ще се спира, Чай бе. Абе, има стотинка там бе. Чай бе, всеки нещо. Аре бе. Хубаво си видео за секунда. Чакай бе, ще види. Абе, аз не я виждам. Зато и ще снимам вратички. Снимах врата. Как се отваря и затваря. Дай, затвори се. Не, таз не се тресна. Да. Да. Окей. Тук, добре. Абе, там искам да снимам стотинката. Човек, защо? Аре, бе. Ето я, бе. За малко. Ето я, бе. Хора, вижте, бе. Ето я, стотинката. И да, хора. Ще го снимаме и отвънка малко по-късно. Ето, слизаме тук. България трамвай. България. Да тук ще е видеото. Айди, чао. Какво като ни гледат, бе? Дума, кеф, да, че си взада. Айде, чао.